Добре дошли в първото видео на моя нов канал. Тук ще говорим за най-различни вълнуващи и мистериозни теми, от психически заболявания до загадъчни събития и места. Надявам се да ви бъде интересно и да научите нови и полезни неща. Днес ще разгледаме едно много интересно и рядко психическо разстройство, наречено синдром Алиса в страната на чудесата. Възможно е да не сте чували за него, но вярвам, че ще ви бъде изключително любопитно да разберете какво представлява. Синдромът Алиса в страната на чудесата е неврологично разстройство, което влияе на възприятията на човек за своето тяло и за околния свят. Името му идва от известния роман на Луис Каръл, където героинята Алиса изпитва подобни изкривявания на реалността. Хората, които страдат от този синдром, често изпитват илюзии за размера на своето тяло или на околните предмети. Например, те могат да чувстват, че ръцете или краката им са много по-големи или по-малки от нормалното, или че мебелите в стаята се разтягат или свиват. Тези симптоми могат да бъдат много дезориентиращи и плашещи. Синдромът Алиса в страната на чудесата може да включва разнообразни симптоми, които влияят на различни сетивни възприятия. Нека да разгледаме някои от тях по-подробно. Микропсия и макропсия. Микропсията представлява, когато обектите изглеждат по-малки, отколкото са в действителност, а макропсия означава, че обектите изглеждат по-големи от нормалното. Метаморфопсия. Това е усещане, при което формата на обектите изглежда изкривена или променена. Например, прави линии могат да изглеждат вълнообразни. Пелипсия и телопсия. Пелипсията означава, че обектите изглеждат по-близо, отколкото в действителност са. А телопсията означава, когато обектите изглеждат много по-далеч, отколкото са в действителност. Също така, симптомите включват изкривено възприятие на времето. Хората с синдрома могат да усещат, че времето тече много бързо или много бавно. Това може да предизвика чувство за дезориентация. Промени във възприятията на звука. Някои хора съобщават за промени във възприятието на звуци, като например чуване на звуци, които изглеждат по-силни или по-слаби от обичайното. Дереализация и деперсонализация. Дереализацията е чувство, че заобикалящата среда не е реална или е като сън. Деперсонализацията е усещането за откъсване от собственото тяло или ум, като че ли се наблюдаваме отстрани. Има хипотези, че Луис Каръл, авторът на книгата Алиса в страната на чудесата, е изпитвал подобни симптоми, които са го вдъхновили за някои от описаните в книгата изкривени възприятия и странни преживявания. Известно е, че Каръл е страдал от мигрени, които понякога включват визуални аури, зрителни изкривявания, които могат да се проявяват като светкавици, вълнообразни линии или промени в зрителното поле. Това състояние може да е дало начало на някои от въображаемите сцени в неговите книги. Сега нека да обърнем внимание на два реални случая, свързани с хора, страдащи от този синдром. Историята на Джейн. Джейн, 32 годишна жена, започнала да изпитва странни симптоми, след като претърпяла вирусна инфекция. Тя забелязала, че понякога предметите около нея изглеждат изкривени по необичаен начин. Например, по време на обикновен ден, докато се разхождала в своя дом, Джейн внезапно почувствала, че мебелите в стаята й започват да се свиват или разтягат. Това изкривяване на възприятията не било постоянно, но се случвало по няколко пъти седмично. След консултация с невролог, Джейн била диагностицирана с синдрома Алиса в страната на чудесата. Лекарите предположили, че вирусната инфекция, която тя претърпяла, може да е предизвикала временно разстройство на възприятията й. Тя започнала лечение, включващо медикаменти за мигрена и терапия за справяне с стреса, който изостря симптомите й. След няколко месеца лечение, симптомите на Джейн започнали да намаляват по честота и интензитет, но тя продължава да получава подкрепа от своя терапевт. Историята на Томас.
Томас, 15-годишен ученик, започнал да изпитва необичайни зрителни и сензорни изкривявания по време на своето юношество. Тези епизоди често съвпадали с мигрени, които имал още от детството си. Първоначално Томас не осъзнавал, че тези преживявания не са типични, но след няколко особено тежки случая той споделил с родителите си и те потърсили медицинска помощ. Симптомите му включвали изкривено възприятие на тялото. Томас често чувствал, че частите на тялото му се променят в размер или форма. На един от неговите епизоди ръцете му изглеждали огромни, докато краката му се свивали миниатюрни. Това усещане било придружено от силно чувство за дезориентация и страх. Визуални изкривявания. При някои случаи Томас виждал обекти в стаята като изкривени или сякаш те плавали в пространството. Дори лицата на хората около него изглеждали изменени, което го карало да се чувства откъснат от реалността. Промени в усещането за време. Томас също така преживявал странни изкривявания във възприятието на времето. Понякога минутите му се стрували часове, а в други моменти времето минавало с бързи темпове. След обстойни прегледи и консултация с специалисти, Томас бил диагностициран с синдрома Алиса в страната на чудесата. Неврологът, който го консултирал, обяснил, че тези симптоми могат да бъдат свързани с неговите мигрени. За да се справи с това състояние, Томас бил насочен към терапия за управление на мигрената, както и към когнитивно-поведенческа терапия, която да му помогне да разбере и контролира реакциите си към симптомите. След започване на терапията и промени в начина на живот, включително намаляване на стреса и подобряване на съня, симптомите на Томас намалели. Той продължава да живее с синдрома, но вече е по-добре подготвен да се справя с него и да разбира, че тези преживявания не са реални, а са резултат от неврологично състояние. Интересно е, че синдромът Алиса в страната на чудесата често се свързва с мигрени, епилепсия или вирусни инфекции, но точните причини все още не са напълно разбрани. В някои случаи това може да е временно състояние, но при други може да продължи много по-дълго. Благодаря ви за вниманието. Ако ви е било интересно и искате да научите повече за психическите разстройства, абонирайте се за канала, за да не пропуснете нови видеа.